И здравей, че гледате, аз съм Бързака и предишния път ви представих топ 10 игри с най-хубава графика, но пропуснах доста, просто защото има прекалено много, които заслужават да бъдат в тази класация и аз гледах да бъде разнообразно. Та сега ще ви представя още 10 игри с прекрасна графика. Главно тази класация ще се състои от ваши предложения, които ми дадахте в коментарите. Надявам се да ви хареса. На 10-то място поставям Ark Survival Evolved. Идеята на играта е, че вие се намирате на остров пълен с динозаври, като трябва да оцелявате. Все още не е пусната на пазара, но преди време имаше ранна версия на играта, която изглеждаше наистина доста красиво. Природата е добре изпипана и като цяло наподобява доста на The Forest. На 9-то място слагам Mafia 3. Отново се пренасяме през 60-те години на миналия век в щатите, когато на власт е била мафията. Като цяло графиките, особено на филмчета, са направени доста добре, но историята на играта не е толкова вземаща дъха, като на предишните две мафии. Ако искате да играете на хубави графики, обаче си подгответе здраво компютърче, иначе няма да стане. Осмото място е заето от Just Cause 3. Историята проследява действията на героят Рико Родригес, който се завръща в родното си място, а именно малка средиземноморска република, която в момента е под властта на диктатора генерал Себастиано Ди Равело. Играта е отворен свят, така че можете да се разхождате навсякъде. Най-хубавото в една open world игра трябва да бъде графиката и тук е така. Тя доста радва окото и те кара да я играеш без да спираш. На следното място се паркира Far Cry 4. Имам поредица на играта в канала ми и мога да ви кажа, че е наистина много красива игра. Действията се развиват в малка държава в Хималайте на име Кират, която е под властта на Паган Мин и нашата цел е да занесем урна с прахта на майка ни в параклисче в двора на двореца, докато преди това се опитваме да защитим жителите от армията на Паган Мин. И тук имаме отворен свят и графиката отново е страхотна, като смятайте колко ми беше харесала, щом съм играл играта над 30 часа само синглплеер, при 15 часа дадени за изпълняване на мисиите. Шестото място е заето от Rise of the Tomb Raider. Историята проследява нашата героиня Лара Крофт, която обикаля Сапир в търсене на изгубения град Китеш, докато полувоенна организация се опитва да я спре, за да запази съществуването на града в тайна. Още в първите секунди на играта се забелязва страхотно оформена графика, докато се разхождаме из сибирските планини и направо ни става студено, а аз я играх за един епизод, но просто не ми допадна и я спрях. Петото място каца Fallout 4, която видяхте в моя канал преди 2 дни. Играта ни показва един постапокалиптичен свят през 2287 година, 210 години след апокалипсис, причинен от атомна бомба през голямата война. Ние биваме замразени в бункер под земята заедно с нашата жена и сина ни. Той обаче бива отвлечен, а жена ни убита. Нашата мисия е да намерим сина ни. И тук имаме отворен свят и тук графиката е убийствена. Аз играя играта на ултра графики и направо съм шокиран от изяществото на графиката. Уникално. На четвъртото място пък идва Crysis 3. Абе да ви кажа, честно играх играта преди време и доста ми хареса графиката, пък и вие ме подсетихте за нея, затова я включих в тази класация. Наистина е доста красива. И само да отбележа, че излиза през 2013 година и по графики бие доста игри излезе след нея. Малко не ми хареса това, че нещата са прекалено роботизирани, но пък гледайки цялата обстановка и детайлите, като например потревичката, и изобщо не ти прави впечатление. На третото място поставям Drive Club. В предишната класация говорих за Forza Horizon 3. Еми тази игра доста я наподобява. Отново рейсинг, но пък графиките на колите и обстановката направо къртят, също като във Forza Horizon 3. Дори аз, където не съм фен много-много на състезателните игри, може пък да пробвам тези двете, някой път, пък, кой знае, може да ми харесат. Ето ги второто място и то е заето от Unravel. Играх преди време демото на играта и направо останах без думи като я видях. Такава красота, такова изящество, то направо не е за приказване. Игричката е подобна на Limbo и Inside, но много, ама много по-красива и взимаща дъха. Наскоро излезе цялата игра безплатно, така че скоро ще направя поречка на нея. И първото място без замислене заема The Last of Us. Само ще кажа, че играта излиза през 2013 година и е само за PlayStation. Също ще кажа и че има над 500 награди за игра на годината за 2013. Има ли смисъл да продължавам нататък? Освен размазващо яка история, която няма никоя друга игра и може би скоро време няма и да има, получаваме жестока графика, пък за 2013 е било направо нереално. Те това е. Точка.
Та, драги зрители, това беше класацията ми за още 10 игри с прекрасна графика. Чувството да направя този клип беше блажено. Надявам се да ви харесало клипчето. Предлагайте ми още идеи за класации, ама моля ви се да бъдат по-реални и да бъде нещо, което на вас би ви харесало и бихте го гледали, защото класации от сорта на най-стари игри не биха се гледали, тъй като знаете, че има игри създавани още 50-те години на миналия век, които са буквално нищо особено и мисля, че няма да се гледа такова нещо. Така че давайте ми някакви идеи, които бихте искали да гледате. Та това беше от мен, благодаря, че гледахте и до скоро. Чао!